здравейте хора, днес ще играем Blox Fruits, най-известната игра в Roblox. Днес ще правим малко квестове и може да би малко нубове. Добре. След това може да отидем да бим Big Cake Queen. Ти снимай, човек, да запиши да. Дай тук. Здравейте хора, днес ще играем Blox Fruits. Ще направим малко квестове, да видим дали имам късмет за въртенето. След това ще отидем в C2 и след това може да отидем да някъде другаде. В C1 да бим нубове може. Да не забравяйте да абонирайте се за канала и лайкните видеото. Please. Коментирайте го де. Моя грешка. Пишете долу в коментарите каква друга игра да играем в Roblox. Ой. Много съм голям. Още малко квестове. Този и още един. Мисля, че ще имам точно пари да въртя. Да каже ли кой е оператор? Не. Хора, познайте долу в коментарите. Оператора е един ваш. Не е любим, ама е ютубър все пак. Не е ютубър. Но снима влогове. Негов приятел Преско. Само да кажа, ако Дайнито види този клип, да не ме хейти. Защото знам, че ма на хейти. Така че, да. Коментирайте кой съм. Това ми е естествения глас. Що? Пич, да е интересно. Опа. Да ти е интересно. Кому е интересно да знае... Ама интересно е кой ще бъде оператора. Аре, махни. Само ти кажа, че и други хора ще го гледат, не само един човек. Внимавай, какво говориш. Не ми е бе. Знаеш за какво говоря. Оттатъка има и ни хора, които... Окей. Ох, майко. Пишете долу в коментарите дали искате този човек, дали искам да играе, пишете долу в коментарите просто за поредица, ако искате ще го накарам да играе Brawl Stars. Само пишете хаштаг Brawl Stars. И ви обещавам, че ще го накарам. Ох, ще го накарам.
Да. Абонирайте се за канала му, защото ако направим първите 10 абоната, че няма да имаш толкова. Дори аз нямам. Така де, ако направим 50 лайка и 10 абоната, защото няма да направи 100 за един клип. Ако направим 10 абоната, ви обещаваме, че брат ми ще си покаже. Този човек ще си покаже лицето. Знам... Фейс ревю! Да, фейс ревю. Опа. Нищо не е станало. Ето да му видите той на Boxrus, понеже аз не разбирам, защото не играя. Ето, Буда някакво си. Там някакви пари, някакви сърца. Опа. И в момента май ще трейдва или ще се купува нещо. Чакай, дай да покажа Няма фрута. никакъв късмет. Толкова. Този клип отива към 10 минути вече. Към половин час той няма ти издържи телефона, бе. Не, няма. Ще е 15. Сега мислим да отидем към C2. Чакай, махни с ръцете за малко. Фейс ревю на клавиатура. Не е фейс ревю. Шегувам се. То по принцип няма такова. Ето. Абе! Що удреш камерата, бе? Не питайте защо играе на лаптоп. С клавиатура. Която тази клавиатура не я ползва никога. Той я ползва само... Малка е! Малка е, ама какъв ти е проблема? Може да си я ползваш. И аз имам клавиатура, ама... Не знам за кой ни са клавиатури, като буквално имаме клавиатури. И... Кажи на хората къде си, бе. Те какво виждат? Казвам да си. Ти каза загубих. Да покажа ли най-сладкото нещо? Не. Малко ще влогвам докато... То... Не му показах лицето хубаво. Ако можете... Някой долу в коментарите да ми пише Сега ще ви покажа най-сладките неща. Малко влогване. Той докато отиде някъде си. И сега ще отидем и ще ги видим. Само първо трябва да меря хладкото. Не, няма ко. Ето колите. Малко е гадно времето. 0 там. Ето. Това е отвънка. И не знам къде да им пича. Само този Мерцедес е наш. Другите коли не знам на кой са. Май на Сейд. Оператора идва. И Ричко и Кари избяга. Пише, умаля ми ръката да ти записвам видео. 7 минути. Ще има пауза той докато стигне до някъде си. Но обещаваме, че ще снимаме като стигне. Загубих.